трябваше ли Ерол да е в буклука? Аз да ме прецакват, като съм бил лоялен. Това е. Айде, бе. Не съм убил. Никога. Оставаш ти за мен! Заради нас навсякъде е пълно с трупове. Ръцете ни са мръсни. Всеки иска да каже истината, защото му тежи. Само трябва да го мотивираш. Здравей, ние. Аз съм баща ти. Ако слушаш този запис, значи съм мъртъв. Това беше бизнесът на господин Тоджаров. Той избяга от буса. Намери го и ми го доведи. Ако не го намеря, Иво нямам извън трети път. Да. Марин Матолис! Джаро изнасяше кока за Италия. Там го знаят. Като Илкане. Ще се представя за Илкане. Ти побърка ли си, братле? Илкане? Значи ти си Илкане? Си. Озуна. Татиман Арриери. Sei tu, o cane? Питам те отново. Ти ли си Илкане? Да. Stamattinata uno di Auci un naviculo. Един от вас има много лош късмет днес. No, oggi siamo teste cavole. Non dimenticammo mai. Come un signoria. Ние, сицилианците, сме много импулсивни хора. Приемаме лъжата като непростима обида. Uino, non mi conta fesseria. È cristiano invece. Stai sentendo? Сигурно сте чували за това? Se tu sei o cane, Щом си Илкане, ammi a dimostrare. докажи го. Casugno, Чакам. un vero piacere fare la tua conoscenza. Казвам се да се видим накрая. Noi ci abbiamo fatto betti piccioli insieme là. Толкова пари направихме заедно. От този очаквах да издържи повече. Работата е ясна. Послание към Иво Андонов. Какво послание? Някой ще обясни ли на момичето какво е преразпределяне на пазара? Значи, когато умре някой голям бос, в случая Джаро, всички искат да вземат бизнеса му и стават такива неща. Благодаря за разяснението. Моля. Само, че според мен сте далече от истината. Моята версия е друга. О, имаме и версия. Ръцете му са били завързани. Първо е хванат, после е убит. Възможно да са го държали известно време преди това. С шапка и ръкавици, мислиш ли? Бързали са. А този не се е облякал така, защото му е било студено със сигурност. Дегизирал се. Това ли му е личното оръжие? А, не.
Номерата са изтрити. Какъв пистолет е ползвал? Рафаел? Валтер е регистрираното му оръжие. Това е Макаров. Благодаря, Тодоров. Знам, че е Макаров. Добре, значи имаме човек с шапка, с ръкавици, пистолет с изтрити номера. Със сигурност не е излязъл да се поразходи. Според мен той е трябвало да убие някого, но не е успял. Явно много обича криминални романи. Много обичам. И затова си мисля, че не е убит от врагове на Иво Андонов. И от кого е убит според теб? Изстрела е от упор. Позволила е на човека да се приближи. Познавал го е. Гадаеш. Да съберем всичко, което имаме. Ще го дадем за анализ. Mi piace che avevamo poliziato l'aria, perché pensavo io che tu fossi Monsignore. Хубаво е, че изяснихме недоразумението. За момент си помислих, че ме лежете. Fossi stata una cosa di fuori. Колко нелепо можеше да се получи. Ma perché non venissi io insieme là? А защо не дойдохте заедно? Исках да съм сигурен, че бихте ми казали, ако някой играе зад гърба ми. Io dice che volevano testare la tua lealtà e si guaitavano pure. Mica troppa carnatura. Доста смело. Пашата обича смелите, му каже. Io dice che il destino aiuta i coraggiosi. E perché fare ricappare questo fino a qua? Che volete fare? Защо сте тук? Искам да ви предложа нещо. Имаме нов продукт. Много по-добър от предишния. Добре. Sto работим заедно. Какво правиш тук? Не е ли очевидно телефонът в мен? И за какво ми помагаш? Не е помощ. Какво е? Условие. Да работим заедно. Но ти верно не знаеш къде се намираш с нея. Иво, как си с паметта? В смисъл? Април 2001, Калин Бекярски. Открили са го на гарата до Вакарел. Беззащитен, с отрязано ухо. Бил е в неизвестност 20 дни. Какво е след това? Класическо отвличане. Само, че го има на запис. Между другото, ти се виждаш много добре в момента с ухото. Колко дават за това? 15 години? Какво искаш? Половината. Половината на какво бе ние? От всичко, което изкарваш. Абе, какъв е това вашия ген, бе? Не знаех, че приличаш толкова на баща ти. Ако нещо се случи с мен, същото ще се случи с теб. Заплашваш ли ме? Не, застрахувам се. 2 души имат записа. Един в България, един в Швейцария. Могат да го пуснат по всяко време. Ти движение ли го учиш този бизнес? Айде сега да се усмихнеш, защото ни гледат. Ще се видим в България. Какво празнуваме?
разширяване на икономическите перспективи. Пийте каквото ще пиете, обаче кротко. Утре тръгваме към морето. Всичките. Аз май ще пропусна морето тази година, брат. Мисля да ходя на планина. Това не е ваканция, отиваме да бачкаме там. Трябва да остане някой, кой ще гледа бизнес. Абе, глупости. Тръгваме утре двамата с моята кола. Не става, братле, на разпит съм. Ще изчакам. Много съм прост. Вас никой не ви е запознал, нали? Рони, това е Ерол. Ерол, това е Рони. Това е Рол. Някакъв прякор или сам си го измисля? Не, туршин съм по происход. Проблем не? Не. Всеки си има недостатъци. Викаш, жабарите се вързаха, а? Не мина точно по план. Що? Защото има още един играч, за който не се бехме сетили, беше там с мен. Кой? Кучето умря, да живее кучката е положението. Ние? Савов? Госпожица Тоджарова, не очаквах да ви чуя толкова скоро. Не сте очаквали да ме чуете изобщо, нали? Имах и такова предположение, да. Промених решението си. Ще продължа бизнеса на баща си. На вас ви предлагам да останете да ми помагате. Със същата комисионна. Нали казахте, че не искате да се занимавате с тези неща? Тези неща станаха лични. Обикновено са такива, госпожица Тоджарова. Охо, днес приемаш посетители. Извинявай за предния път нещо. Не бях на себе си. Доротея много ли е сърдита? Много. Както виждаш, аз не се отказвам. Тебе нищо не може да се откаже. Виж какво ти носи. Къде стигнахте с разследването? С Ерол? Ерол добре се справя. Вече имаме и труп. Убили са Рафаел. Кой го убил? Все още не знаем. Помагай. Какви са ви версиите? Или е някой от враговете на Иво, Иво или... вече няма врагове. И много скоро ще е не до сега. Точно за това имаме нужда от теб. Празно е. Не работи. Трябва да се махнеш от тук. Да? Напоследък много често си мисля, че трябва да се махна от тук. Точно така те искам. Трябва да се махна от тук завинаги. Намерихме убит един от хората на Иво. Кой? Рафаел. Висок, рус, сини очи. Не си ли чул нещо? Беше дясната му ръка. Сещам се, да пратиха да ме убие. Моля? Иво ми го пусна. Иво иска да те убие, ми го казваш чак сега. Да, не обичам да се оплаквам. И какво точно стана? Нищо не съм направил спокойно, просто им го върнах. Завързан. С шапки и ръкавици. Май да. Явно след това са го очистили. Други път ми ги казвай тези неща, ако обичаш. Не знаех, че ти е толкова важно. Трябва много да внимаваш с Иво. За 3 години не успях да спечели доверието му. Не знам, че имам време. Утре отиваме на морето. Ще се върши някаква работа, не знам каква. Всички. Цялата група. Какво става, бе, Рос? Какво става? Всичко наред? За къде ще се барал така?
За морето или за ченгетата? Не съм кофти, а? Май ще ми правят нова снимка за досието. Искам да изглеждам добре. Базикаш ли си, бе? Ти твоите виждал ли си, братле? От наркоманските години. Не е зле да отидеш да те преснимат. Ти откачи вече, вече. Нали искаш да дигаме нивото? Асен Алиев дига сватба на щерка си, купил и каляска за 100 бона. Нас не ни е поканил дори. Ние при него ли отиваме? И при него. Трябва да съберем 8 цифрена сума, за да завъртим нещата с италианците. Почваме да трупаме капитал. Какво ще правим сега на това море, братче? Не знам. Все ми е тая. Важното е да видя вълните. Човек никога не знае кога ще му е за последно. Привет. Яна? Се разпитваме ли или направо се признавам всичко? Тук не се пуши. Защо трябваше да умре Рафаел? Кой? Нали говорим за Бардем? После ще говорим за Бардем. Сега питам за Рафаел. Аз съм ли следствен по друг случай? Кофти ли е да умре човек от отбора? И то млад. На 31, поправете ме, ако бъркам. С какво го заслужи? Не беше лоялен ли? Въпреки, че се съмнявам. Изглежда принципен човек. Някой от вас ли го уби? От кои нас? Ти побърка ли се нещо? Много добре знаете за кои вас говоря. Не знам за кои нас ми говориш. Ти така утре можеш да кажеш, че аз съм виновен за половината убийства в София. Нещо ми изглеждате изнервен. Ти ме изнерваш! Що ми губиш времето? Това се чуля. Защото ударихте на камък с Бардем и сега се опитвате да ми припишете още едно убийство, така ли? Още една вина. Няма да ти вържи, госпожица. Извинете. Бях забравила, че имате проблем с вината. Благодаря. Това беше всичко. Сега ще направим една томбола. Ще има и голяма награда. Който изтегли къста клечка, печели. Марто, след второто кафе не знаеш какво говориш. Неуместна забележка, Зарев. Щастливецът заминава за морето. Това е добрата новина. Лошата е, че ще бъде с мен. Теглете. Късата. Това е, колеги. Ще се наложи аз да се раздам на морето тая година, а пък вие няма да се отчаивате. Ще се раздаваме професионално, Тодоров. Не отиваме на почивка. Можем да ги съчетаваме нещата, а? Ще следим Иво и групата му денонощно. Честито! Everybody, yeah, looking at me. Yeah, man, I'm a VIP. I got the ride, I got the cribs, I got the chicks, I got the money.
Прощавайте, един аптекар търси. Вие ли сте? На правилният човек сте. Лекувам всичко, включително и финансови проблеми. Виждам. Добре печелиш от лекарствата, ми се струва. Има много болни хора, не се оплаквай. Казвай, какво става? Почвам търговия с едни италиански фармацевти, много уважавана компания. Ще вложа всичко, което имам. И аз за какво съм ти? Заради името. Чисто е, политиците не се стряскат, като го чуят. А и някой трябва да изчисти целият този приход. Това не е лесното. Говорим за много големи, много упорити петна. Не знам дали имаш програма за тях. Програми най-различни. Готов съм веднага да ти покажа една. Колко кеш имаш в себе си? Дай някакви пари. Аре, бе, момче! Ти няма ли пиеш едно? Не, по-добре. На моите ги пишеш, нали? Ево, бро. Тише. Аре, като за последно. Как така, като за последно? Така се казва. Днеска си тук утре тренирам, нали знаеш? Кой ти го каза? Никой нищо не ми е казал. Говоря принципно. Кажи ми, знаеш ли нещо? Какво да знам, бе, брат? Верно ли е, че Иво иска да ме маха? Защо да те маха? Ти нищо не си направил. Само малко уби майка му. Запознайте се. Тишо. Курви. Курви. Тишо. Здравейте, кучкотор. Това е Росен. С теб се познаваме вече. Успех, момчета. Ти откъде си, бе? От Рая. Що не ти ли харесва? Не, питам проверените. Разбира се, нали ги държи Дражев Хубота, общински съветник от Бургас. Голем пич. И поравно. Аз съм на червено, ти си на черно. Аз съм четно, ти не четно, аз съм малко, ти голям. Просто покриваме всичко. И винаги сме на нула. Винаги. Еба си номера. Добър вечер. Добър вечер. 2500 ченч. Заповядайте. 2500 ченч. Заповядайте. Call me the all night man. No one can love you the way I do. In my time making love to you. He's the one. Това момче много те дразни. Що не се отпуснеш? Позабавлявай се. Знаеш ли колко е кратък живот? Но това е защото не пиеш. Не! Не! Какво правите, бе? Какво правите, бе? Какво правите, бе? Ето сега си имаш документ за честно изкарани пари. Фокуси за някакви по-големи суми, знаеш ли? 20 години съм занаята, как мислиш? Мога да изпера всичко. Си е глупости. Дай поговорим делово. Очаквам сериозни постъпления. Ми трябва партньор с въображение. Какво ми предлагаш? Да си лицето на бизнеса. Аз съм Сянка, движа нещата с хората в Италия и в Бразилия. Ти осигуряваш хората тук, които да ни покриват. Искам така да се маскираме, че никой да не се отвори какво прави. Защо реши, че ме интересува? Аз печелям милиони с лекарствата. Защото те познавам. Знам, че искаш още.
Толкова ли не те уся да спиш? Ха-ха. Много смешно. Аз май трябва да ти се извиня. Правиш ли го или още го обмислиш? Може би ще се окажеш права за Рафаел. Май наистина е убит от свой. Много ми е любопитно как стигна до този извод. Прегледах отново доказателствата и... Ето, казвам го за втори път. Права си. Сигурно. Едвам ти се откъсна. А ти защо още не спиш? Иво Андонов. И много искаш да го накажеш това момче, бе. Това ни е работата. Той на този... Тодоров това му е работата, ама си тръгва в 4:30, нали? Що да го мързи? Или по-скоро е нормален човек. Аз не съм така ли? Ти не умееш да губиш. Ти си фиксиран върху идеята за победа. Постоянно искаш да се доказваш. Винаги искаш да си най-добрия. И ако скоро не се отървеш от това, можеш да станеш опасен. Ти принципно си предразположен към разрушително поведение. Еха. Колко ти дължа за сеанса? Ето, даже и сега. Опитът ти да се шегуваш е дефанзивна реакция с цел да скриеш истината за себе си. Добре. Като си толкова добра, можеш ли помогнеш на един човек с по-сериозни проблеми? Разбира се. Искам... Моля те да отидеш при Попов, докато съм на морето. Добре. Но за тази цел ще се наложи да ми разкажеш повече за него. Не бе, достатъчно е. Стига си философствай, продавай. Казах ти, трябват ми сега пари. Дай тази вила и свали цената, айде. Я каква е изненада? Какво правиш тук? По бизнес. Ти? Ние какви си тия цирко? Явно не съм била достатъчно ясна. Ако ще сме партньори, искам да знам всичко. Звучиш като ревниво гадже. Не го ли минахме този период? Изобщо не ме интересуваш ти. Просто държа да знам дали наистина получавам половината. Да, имаш половината, както сме се разбрали. Нещо не ти вярвам. Предлагам ти да ми се отчиташ. Кой стане? Здрасти. Кой има на тази, брат? Липсват и шамарите на татко. Това е има. Липсва и да я изтряскаш един път хубаво и ще се оправи много бързо. Коята? Бившата. Твоята ли? Не, слава богу, на Иво. Може още един портокал сок? Какво ме гледаш? Изобщо не ме заговори. Господин комисар, питах домакина за чершафите. Каза, че си има правила. Не може да се сменят всеки ден. За друго те викам. Може ли да ми вземеш едни дискове, музика? Каква музика? Травята от Верди. Ето, написал съм ти го. Задръж рестото. Травята? Да. Благодаря ти.
Извинявай. Блокира, не мога да запаля малко помощ. Извинявай, нали не те заговарям? Закъсняваш. Момчета, както ви казвах, разширяваме бизнеса и в чужбина, ще трябва да съберем капитал. Забелязвам, че някакви смешници правят милиони, не плащат на никой. Това ще трябва да се промени. Цел едно. Циганския барон на Варненска област, Асен Алиев се казва. Сетил се, че мога да точи ДДС, не се сетил, че трябва да ми отчислява. Спряхме ни документи през НАП, сега не съм му симпатичен от мангала, трябва да вземе 75%. Иван Донов много съжалява за ситуацията, в която си изпаднал. Може да ти помогне. Да ме остави на мира. Именно, и той това иска да остави на мира. Също процент. Искам лично да се видя с него. Пичова, някой трябва да влезе съвсем в басейна и иска да е сигурен, че не го записва. Ти ще още не си се съблякал? Нямам бански. Погаща. Не носи. Това са ми заглушителите. 75%. Става ли? Как 75? Ще направиш инфаркт. 50% лятна промоция. Това са половината. Направо са си половината. Цел 2. Най-оборотните автокраци в момента са 2 до 5 от равда. Правят 80-100 хиляди лева на седмица, не плащат на никой. Ще им пуснем кола при мамка и ще ги фанеме на кълъп. Добър ден, карай към район. Къде тръгна? Сен си нещо. Момчета, два варианта имаме. Или ви ставаме приятели срещу 30%. Или отиваме в полицията. Цел 3 е да скараме местните дилърчета. Всичките се правят на много големи. Прав си, Ивак. Нали знаете какво казват за Бургас? Всички продават нарязан хляб, само там е нацепен. Така. Мога ли да продължа? Разбира се. Ерол има много елегантна идея как да стане. Целта е всяка групичка да си мисли, че другите ти правят сечен.
Аре, бе! След това влизам аз като добрия самарян и ги сдобрявам. Имаш нужда от защита. Аз не си забравям приятелите, ще ти реша проблем. Също 15%. Имаш нужда от защита. Аз не си забравям приятелите, ще ти реша проблема. Срещу 15%. Всичко, което изкараме, всяка седмица пътува до различно място и се предава лично на касиер. На здраве за новите попълнения. На здраве. И специално за Ерол. На здраве. Добре бе, за глушителите. Дали не ги наеме, момчета? Сляп. С тебе какво става? Нищо, брат. Какво остава? Всичко е ред. Чух, че Рони е трябвало да ти помага. Не съм във форма, братле. Ще се оправя. Трябва да се стегнеш заради другите, защото гледат. Знам. Буквото мръс. Какво? Това е в общи линии. Събираме реколта, после я чистим. Знам, следим ги денонощно. Видях, че гърчи местните, но това не ни е достатъчно. Друго нямам за момента. Някой да се опитал да те убие напоследък? Не. Ще ти кажа, ако пробват. Щом събира пари, значи му трябват за нещо. Има по-голяма въртележка. Между другото, ако нас се върти една мацка. Бившата на Иво. Дъщерята на Джаро. Ния. Защо е там? Никаква идея. Проучи какво прави с тях. Но внимателно. Благодаря. Добър ден. Не си спомням да съм позволил посетители днес. Яна Танева, приятел ми е. Новата психоложка. Кажете на Мартин, че нямам нужда от терапия. Надявам се, нямате нищо против. След всичко, което сте преживели, мисля, че е добре да поговорите с психолог. Много ви е спретнато. Ами да. Според мен реда е много по-ценен от хаоса. Впрочем, това не е ли общо валидна истина? Истината е, че манията за контрол е много по-страшна. Вие не сте ли прекалено млада? За да ми обяснявате живота. Подозирам колко огромно чувство за вина изпитвате. Заради дъщеря си, заради Петър Тоджаров. Знам, че можете да се самонаказвате цял живот, но в това няма никакъв смисъл. Мога да ви помогна да си простите, да продължите напред. Вижте, разбирам, че сте перфекционист. Че не можете да си обясните как така сте загубили контрол над себе си, но
Това не е начинът да си върнете контрола. Може би успокоява тревожността ви, но според мен терапията ще помогне да... Не го пипайте! Не е щупене. От 1 месец не работи. Ползвам го само заради часовника. И за какво ви е часовник на такова място? Ами, например, за да изчисля, че току-що ми отнехте 3 минути и половина. Разбирам. Ще дойда отново. Господин комисар, дисковете. Благодаря. Живота е като тая чаша с уиски, момчета. Малко е, но докато не го изпиеш, не можеш да разбереш ментеля е мамка му. Ерол. Вечер искам ти да занесеш кеш. Окей, къде? Сервиза зад автогарата. Влизай. Кой искаш, бе? Чудех се. Харесва ли ви да плащате отчисления? Кое? Проценти. Пари. Харесва ли ви да ви взимат от мангизите? Не. И аз така си мислех. Искаш да си върнеш една час? И как ще стане? Ще кажа откъде ще мине човека с парите до вечера сам. И какво ще искаш, че? Половината. Вие нещо друго, освен половината, не знаете ли? Това часа е мястото. Четеш, нали? Опа! Той нали беше расист? Ти откъде знаеш? Я провери колата. Някакви се въртат около нея. Дръж. Ало? Вашия човек Роник тук ще свърши среща с някакви цигани. Не би трябвало, колкото беше оня ден при тях. А за днес си имаме други задачи. Беше доста странно. Още малко да се разцелуват. Странно, да.
Съберете се. Твой човек се бави, а? Него. Ало. Ало, Рони. Що си ти, бе? Къде е Рол? Стана бе гаф. Какъв гав, бе? Циганите са го обрали и са взели сака. Я пак. Мангалите са го обрали. Опни, бе. Аз мога да отида, та вече ще ти върна парите. Отри, бе, яре. Той Рол ще се окаже някаква дупка накрая. Какво става? Взехте ли? Взехме. Виж какво взехме. Къде са парите, бе? Яде. Ти защо не излага? Лъжиш като циганин. Къде ми парите, бе? Тука са. Ей ги. Ей ги. Казаха, че сте нападнали и се взели сака. Нападнаха ме, да. Усетих, че има пашка и преместих парите. Зад си един сак. Ще изям, бе. Браво.